През лятото на 1994 година футболният свят стана свидетел на една от най-завладяващите истории за аутсайдери, разказвани някога. България, отбор, който малцина очакваха да блесне, предприе пътешествие в Съединените щати, което щеше да се превърне в легенда. Турнирът започна несигурно. България никога не бе печелила нито един матч на финали на световно първенство и първият ни матч срещу Нигерия не промени много възприятията. Суперорлите ни надминаха при поражение с 3-0, оставяйки българските фенове да се подготвят за нова разочароваща кампания, но тогава се случи нещо забележително. В втория ни матч от групата България се изправи срещу Гърция, друг балкански съсед, и оживя. Водени от талисмана Христо Стоичков, играхме с огън и прецизност, които шокираха всички. Стоичков отбеляза 2 гола и отборът стигна до победа с 4-0, прекъсвайки с стил безпечелната си серия от световното първенство. Инерцията ни доведе до последния матч от групата срещу Аржентина, сила дори и без наскоро наказания Диего Марадона. България отново смая света, побеждавайки Аржентина с 2-0, като Стоичков отбеляза критичен гол. Въпреки че всички шансове бяха срещу нас, стигнахме до фазите на елиминациите. На осмина финалите България се изправи срещу Мексико. Стоичков за пореден път беше героят, като вкара страхотен гол, за да доведе до равенство 1-1, което доведе до дуспи. При дуспите вратарят Борислав Михайлов се превърна в национален герой, спасявайки ключови удари, като България триумфира и се класира на четвъртфинал за първи път в историята си. Тогава дойде определящият момент – сблъсък с защитаващия шампион Германия. Германците бяха фаворити, но България отказа да се сплаши. Гениалният Стоичков отново блесна с великолепен, пряк, свободен удар за изравняване, след като Германия поведе. Миг по-късно Йордан Лечков вкара спиращ дъха удар с глава, за да завърши обрата. Светът гледаше с невярване как България нокаутира Германия с 2-1 и си осигури място на полуфиналите. Българската мечта намери своя край на полуфинала срещу Италия. Въпреки че Стоичков вкара 6-тия си гол на турнира, за да го изравни за златната обувка, италианците се оказаха твърде силни, печеляйки с 2-1. По-късно България губи плейофа за третото място от Швеция, но до тогава мястото ни в историята вече бе осигурено. Световното първенство през 1994 година превърна България от аутсайдер в футболна сила, макар и само за момент. Христо Стоичков се превърна в световна суперзвезда, печелейки златната обувка, а по-късно и златната топка същата година. Безстрашният дух на отбора и техните победи срещу футболни гиганти завладяха въображението на феновете по целия свят. Не беше само за футбола. Ставаше въпрос за противопоставяне на очакванията и вяра в невъзможното. За България лятото на 94-та остава златен спомен, приказка за мъжеството, единството и магията на красивата игра.